си ние, ние достойно ти няма да мъкнем да говорим за твоите сили. Защо ако ти не би приста да се моли за нас, защо ако ти винаги спасеш твоите раби, от всякакви нам зленим, на Господа да си помолим, Господи помилуй, и ако святи си Божий наш, и Тебе славу всилаем, Отцу и Сину Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Премудрост простим, услышим Святого Евангелие, мир на всички вас, и Духове Твоему, от Иоанном Святого Евангелие чтением. Слава Тебе, Господи нам, слава Тебе, вормим всички да внимаваме. В онова время възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при обче порти си ръкопавня, по еврейска наречени Фиритезда, която му пет притвора, и в тях лежеше голямо множество болни слепи, кроми съкнали, които чаках да се развижи водата, защото ангел Господин от време на време слеше в капалнята и развижваше водата. И който просто се духовствеше, оздравяваше от каквато болест и да белена на легнат. Слава Тебе, Господи, нам слава Тебе. Със мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който в началото на Твоето създание си сътворил небето с големи светила, за да светят на земята и да се очудви на Тебе, еднички Творец и Водика на тварите, а земята се украсил с зеленина, трева и с различни семена, според рода ми, като се е накачил цяла със цветя, благослови се от Твоето укрещение сам и сега, Водико, погледни от светото си жилище върху тези Твои лози, да ги благослови, да ги запази от всяко дяволско порождение, от коварство на зли човеци нам, направи ги да принасо време плодове и го изпълни със Твоето благословение, изгони от тях всеки звяр, гад, черви, мухи, зараза, изгаряне, и отдалечи от тях всеки вредоносен вятър, защото си освети и прослави Твоето пречисто, именно Отца и Сини Свети Дух, и сега и всякога, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному болгарскому народу, но сопротивния даруя, и Твое сохраняя, престом Твоим жителством. На Господа да си помолим, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе Божий наш, както си богослов с пет лява пет риби, толкова множество сам богослови виното и питата чрез Твой Святия Дух и умножен като вкусът от тях, защото си свет сега всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божий, повали надежди наши, Господи, слава Тебе, слава Отцу и Сину Святому Духу, нині и присно, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, благословим. Христос, истинен Бог наш, молитвен, пречисти, пренепорочни и святи Своей Матери, и все святих, помилуйте, спасет нас, яко Бог, и че во веку любит нам. Амин. Честит празник, брати и сестри. Нека така всяка година да се събираме тука и да зарязваме с Божията молитва, която нам прочетахме. Бъдете живи и здравички. Амин. Дай Боже. Дай. Моето мило. Младя. Това се снимаш? Да. Кой ще снима? Я жената ми. Ето тук не е. Ето тук не е. Виж. Ама тук до знамето каза, ние там би трябваме. До знамето, тук ние там. Не, един тон, пак на два.
За къде? Германия. Германия. Сина му командор.